Така, този текст има нещо общо с градските легенди, защото Гери така е преценила. До толкова, доколкото цифровизацията има нещо общо с тая легенда. Значи, това е един кратък преглед на съдържанието на телевизията. Волно или неволно натискане на копчето 7 дни подред в произволно избрани часове, или казано на български, мониторинг на 3 национални телевизии. Писане преди около месец и половина-два. И започвам с понеделник, естествено. 7:30 сутринта. Дете е заклало баба си с брадва. Репортаж от мястото на... Това, между другото, е абсолютно сериозен мониторинг, не се шегувам. Значи 7:30. Дете е заклало баба си с брадва. Репортаж от мястото на събитието. Защо се е стигнал до там? Къде са социалните? Кой ще погребе бабата? Детето се оказва, че не е нейн внук. 8:30. Интервю с Никола Филчев, който всъщност не е в България. 8:45. Интервю с министъра на финансите. Криза няма, всичко е наред. 10:30. Денят е прекрасен. Интервю с политик за здравната реформа. 12 часа новини. 19 часа централна емисия. 20 часа благотворително шоу. На гости са политици. 22 часа късна емисия новини. 22:30 приблизително вечерно ток-шоу. На гости е президента. 23:30 часа хумористично сатирично социално предаване, в което дават политици. Вторник, 7:45 сутринта. Проблема вдясно, проблема вляво, проблема в центъра. Има 3 министри един след друг в студиото. В 8:30 идва премиера по телефона обаче. Всъщност включване на премиера по телефона, извинявам се. 10 часа и 45 минути. Министъра на социалните грижи е в студиото. 12 часа обедна емисия, 19 часа централна емисия, 20 часа извънредно благотворително шоу, в което политици играят за благотворителна кауза. 22 часа късна емисия новини. Пак 22:30 вечерно ток-шоу, на гости са застаряващи фолк звезди, 2 гадатели, 1 без ръка, 3 с по 12 пръста и дете, което прилича на хиена. 23:30 хумористично сатирично социално предаване, в което дават политици. Очевидно някои от нещата съвпадат просто защото мониторинга е ежедневен. Сряда. 7:30 сутринта, един бивш министър на вътрешните работи, 3 на здравеопазването и премиера по телефона. 8:30 президента на живо в студиото. 10:10 интервю с болни от рак, които са се излекували с лечебни сълзи от девица. 12 часа обедна емисия, ужас, ама седно не сте го гледали. 12:30 повторение на вечерното ток-шоу, разискване проблема в държавата от сценарния екип. 18 часа интелектуална игра, в която група политици отварят кутии и оттам излизат пари или рулетка и канап. Парите са за детска площадка в дом за деца с проблеми в опорно-двигателния апарат. 19 часа централна емисия, 20 часа извънредна емисия, в която президента се кара с премиера. Малко по-късно се сдобряват студиото на въпросната телевизия. 22 часа късна емисия, 22:30 вечерно ток-шоу. Група сценаристи, облечени в черно, дават съвети за вътрешната и външна политика на кабинета. 23:30 хумористично сатирично социално предаване, в което дават политици. Четвъртък. Хептен ще нагорчи до края. 7:30 поредната изненадваща дупка по софийските улици. Естествено е дежурния репортаж за проблема вляво и вдясно. Предишното правителство знаете, че е виновно за всичко. Премиер открива детска градина. 8:30 Магаре е проговорил суахили. Репортаж от самото събитие. Странно говорещ репортер, в смисъл не на български книжовен език, пряко от село Брешовци, интервю с баба Кина, която е собственик на магарето Атанас. В процеса на репортажа става ясно, че магарето не е нейно, изобщо не знае за какво говори. Репортерът стига до заключението къде тук е държавата и кой трябва да плати за изпражненията на Атанас, които очевидно меришат. 11:30 на обяд. Разстроен съм. По едната телевизия дават 2 водещи, които говорят за Хаити и проблемът с болестите след бедствията. По другата висока жена е поканила нещо като травестит и си говорят за толерантността в обществото. А по третата ефирна телевизия Весел Чичо обяснява какво следва след операция на дебелото черво. 12 часа обедна емисия новини. 18 часа интелектуална игра, в която хора отварят кутии, за да видят какво има вътре. 19 часа централна емисия новини. 20 часа, респективно друга централна емисия новини с обращение на президента, след това първата новина естествено е за премиера. 22:30 вечерно ток-шоу, в което водещ гони госта си от студиото, след това пее. 23:30
Хумористично-сатирично социално предаване, в което дават политици. 0 часа, повторение на емисия, новини от по-ранен час на деня. Петък, 8:25 сутринта. Защо бебетата няма досиета и кой е виновен за спирането кърмата на госпожа Милева от Търново? На телефона в сутрешния блок е министъра на труда и социалните грижи. 9:45. Млад мъж с отекчено лице и дикция прави баница с прас. Гласът му е приспивен, успокоява. На съседната ефирна телевизия група лекари говорят за ваксината против бяс. 11:30 дават врачки в един от блоковете. Всъщност денят няма да е прекрасен, така казаха те. 12 часа централна емисия новини. 18 часа е интелектуална игра, в която хора отварят кутии, за да видят дали вътре не е един от тях, аджаба. 20 часа, всъщност 19, извинявайте, централна емисия новини. 20 часа извънреден брой на благотворително предаване, в което милионери пеят и танцуват, за да може вие да харесате творчеството им и да дарите СМС, който пък ще отиде за едни деца. Не е ясно защо самите милионери не дават пари за тия деца, но това няма значение. 22:30 вечерно ток-шоу, в което двама се насират прави. Единият се оказва жена, пропява, другият е с крайно десни възгледи и излиза от студиото. Водещия пак пее, после на гости е президента, след него е американския посланник. 23:30 хумористично-сатирично социално предаване, в което дават политици. Събота, 8 часа сутринта, детско предаване, в което деца искат да приличат на политици. 10 часа. Група млади жени обясняват как може да се съчетае светло-син пуловер от кашмир с бледо кафяв панталон от вълна, обут в червени памучни чорапи и бели гуменки. И дали е подходящо да се носи райнен каскет или не. В студиото има и манекенки, които са приятелки на премиера. 11:10 загадъчно предаване, в което водещи търсят себе си. Госта не подозира, че ще трябва да плаче. В крайна сметка на гости е премиера. 12 часа група селяни обясняват как нямат пари за нищо. В съседната телевизия странен чичко се смее на странни клипове с животни. Най-добре е да се пусне третия канал, по който има филм от 23-та година и в общи линии изглежда добре. 15:20 часа шоу-програма, която все повече ни обижда, че данъците ни формират нечия заплата. 16 часа публицистично предаване, в което нямам представа защо не се говори за премиера. 17 часа някакви хора обясняват по телевизията как не се понасят и се бият и карат ежедневно. Руса жена ги слуша, казва им, че е хубаво да са заедно, след което той, смисъл, когато мъжът обяснява, че е пребил жената, тя им казва, че е прекрасно да са заедно, след което им подарява фотоапарат цифров. 18 часа политическо ток-шоу, в което има повече ток, отколкото шоу. 19 часа, знаете, редовно централна емисия новини. 22:30 премиер отговаря на провокативни въпроси с финес, разбира се. Неделя, 9:30 сутринта, сериал, който ще бъде заменен от интересно предаване, което ще опита да покаже политиците в друга светлина. 10 часа развлекателен блок за съпруги, майки, домакини, ятаци, хора с дефекти и ефекти. В предаването гост е министъра на образованието. След него е съпругата на министъра на транспорта. В 11 часа има предаване, което разисква проблемите вляво, вдясно, в центъра, в Мусагеница, в Люлин и в Хасково, примерно, и социологията като такава. 12 часа само по една от тези три телевизии има новини, нямам представа защо. Това е в неделя. 15 часа документален филм за правителството. 17:40 обикновено дават тотото. В 18 часа има публицистични предавания, в едното на гости е президента, в другото е премиера, трето няма, защото, нали, вече ви казах, още тече тотото. В 19 часа има централна емисия новини, 22:30 има късна емисия, дават премиера. 23 часа има, всъщност 23 часа, странно момиче стои на диван и пуска клипове, в които някакви се събличат по цици. Всички са изненадани, невероятно. 0 часа, време е за сън, утре е понеделник. През другото време по телевизията дават сериали, нови, стари, турски, гръцки, български, венецуелски, испански, бразилски и аржентински. Някой от вас усмихва ли се, докато гледат телевизия? Това беше.